Голяма Европа! Продънена! На крана! Маноле на крана! Нещастник! Там на лампата ще висиш по-скоро! Отидете в Париж! Аз лично се задължавам да това без аргистата! Да, тук докарвате! Да, в Киев може да идете! Там имат нужда от мигранти! И от доброволци имат нужда! Бобе, тия, които са вътре. Маноле! Как? Нали всички са кандидатирали? Само има Може ли с вас да влезнем вътре и от ваше име да напишем едно заявление до ДАНС? Какво стана с къщата на Димитър Талев? Къде са парите? Абе как искате нещо от педерас, бе? Освен гъс, друго не може да искате от педерас! Да си приберете имигрантите в домовете! В домовете!